Какво става YouTube? Аз съм Venom и днес виждате, че ще правя трейдъп. Сега, надявам се да се получи USB или Orion или Cayman. Но повече се надявам за USB Orion или МКД Atomic Alloy. И съм много напрегнат и смятам да започна. И аз съм тук. Да, Давай. Добре. Съвърли бастър. Хубаво. Сега рисувам Гейбън. Дълги косми. Аре! Айде! Добре, на 3. 1, 2, 3. Не, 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 не! Yes! Yes! Yes, бе! Field tested! Field tested! Oh! Yes! Oh! Oh! Oh, yes! Yes! Може ли базиликса? Ah! Може ли базиликса? Ah! Затине! Ah! Ah! Oh! Затине! Повече се надявах на USB, но и тази имка. Ah! Затине! Ау! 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 Може ли емката? Ау! Ау! Не! Ау! Не! Затине! Затине! Добре, ще отворя една кейска. Чуле? Да. Гледам. Чай, ще отворя... Рома 2 кейса. Рома 2 Не. кейса. Рома 2. Не! Брейкаут. Не! Рома 2. Не! Не, от тук почти всичко го имам, освен тези пепчета тук. Не, ще отворя Феникс кутийка. Опа. Ауторайз, бе. Добре. Добре. Ох, на 3 и няма да гледам. После ще се обърна. 3. Добре, на 3 де. 1, 2 и затварям очи. На 3. Не гледам. Не гледам. Не. Not bad. Добре, моля, да кажи ми, че е фактор. Какво пише това, бе? Какво пише това, бе? А? It's time for the third case. Втората, бе. Fuck! Кой ти се падна? Fuck! Кой ти се падна? Кой ти се падна? Виж! Споделеното! Ей сега! Кажи просто кой ти се падна. Фак! Не ме достига 3 цента! О, как мразя Гейбън. Добре, не са лоши тези неща, които спечелих. Най-яко е това. Може ли емката базиликс? Може. Yes. И да, това ще бъде краят на този клип. Надявам се да ви е харесал и вижте ми новите активности. И тези тук, така, хубаво направете. И...
Добре, надявам се този клип много да ви е харесал и до виждане.